защо е съта галама тука на планините. Завият църни точкички, ама толкова вкусни. Лева ръка би си чел за них. Църни бисери, аз ги викам планински кавиар. I found my trail on Blueberry Hill, on Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill and lingered until my dreams came true. Цета, ама да не забравям. Ти гледам, аз колко ще ги гледам, да видим. Комбайн без алато, дех си тръгнал, вземи. Ще ги вземи после, може се райна. Абе, комбайнче има душата на майска ти волне. На тия да ги правим, вие кой върз тази пълната, от нея да ги правим. Че да ви видиш по-малече. Исти са от поликолор. Да можем аз и на вечер да те гледам, що правиш? Така малечка изгледва, али шу може да сберох, не? Бере, бе. Алато батър, най-бит модел. И чекирата, пач, шата, грабни го там. Къщата, без къщата няма мърда. Да къс имаш нещо, нямаш. Няма. А лошо те, бе. Вземи го там. Чек, да ги хвана му. Дай нещо. А вот ги вземи го, да спиш. Абе, пей го тука, бе. А да се обтегиш да пладнем. Да, бе, аз на плажа ще вземам полска. Полска, Мали, Ванки бида. Пеко. не само гладен, кой къде? Дай толкова батне толкова. Не да назбере. Разбере. Ама нищо няма да гледам отзад. Трябва напред да гледаш, не? Де глава аз? Да видим. Ради се и не чуи, а? Няма чека, гола вода може... Я веки 5-6 години бе боровинки. Дома ми вика, ой фати салам работа бе. Оде не са легави, найди жена, само са пиянчиш. Боровинки ки ми береш там, ки ми търчки змиите по шунта. Най-си стал на работа. Боровинки колко време има? Един месец. Първата година си купих мотор. Втората година лагах да си купам джипа, ама некак слава беше бербата, ама за това пък гъби има много тази година. Третата година купих джип. И упорно ми викат, найди стабилна работа. И аз им викам, човек, аз 2 месеца ги работам в боровинки и вагим колко шо цяла година да работам тази стална работа, некой таков намърщен жената му съба или не му да дела и на мен ки си изтура, бе. Тия ги викме шефа. Горе нема шеф. Ако станеш да береш, ки има кеш ваден. Ако не станеш, няма кеш. Я 26-та година и веќе не сам нищо да си купим, а така и троши парта. Ама убаво ме. А друго 20 шо го имаш най-добри от поглед, най-якта канцелария. И пак и второ, нема шеф.
сай стани саба или береш, сай ще не береш. И плюс любов ме, аз ако не съм на планините 2 дена и се оболил, депресия ма факи. Или ще викат старите, синко, в наше време депресията вика, мърза, една право. 2 дена да седнам 3 дома и не ми се работи нещо, мърза ма факи. И дома един ден тук на планините и отмът енергия. Ти изпълна, да не знам. Той ще асаки или ще е бил на планините, мое ясно ще сам да кам. А друго 20 па и пари да вагиш. И аз мислям, той е коти кецов десетка. Али месец-два дивина. Само локи огледни. Едина опасност тук на планината змия. А ги има много. Нека не те лъжат, ги има много. Затова ви препоръчавам гумени чизмички, панталоине и чарапките в панталоните да си кладиш, защото има и кържали. А друга опасност са яви чудовищата, ти си береш. Сега да кажем, излеме вадани, одме, аз си берам. За чисто ведър небо, какво ще е сега. За ворок от 15-20 минути наеднъж ки се появят вие мечките тука. В този момент голо е, нема дърва. Почнува да гърма, що правиш? И аз първо нещо ки го направям, ки си легнам, макар колко саки нека върне. Ки си лежим, нека гърма. Ето той ще колко престана гърма, той ще може да се върнеш. Абе, колеги, още има. Не сме сам. Най-основните работи. Тия дали не пустам. И... Това трябва да са сецки, не е така? Хайде. Ми ги изтори домата. Държиш, що държиш? И аз ще после набием. Шаторът му забрах, не Шаторът бате без него. Табличката, нашия телевизор. А яка си взем ти трябва. Дай сега, брат. Текме. Дай, напред. Ти биял, като ти сега се ще изкараки, можеш да дигнеш? Ти в мен ли сумиш, бе? И аз 30-ката така носам на малечка. Няма ти ракия, така я дигне всеки. Това знам. Гръмни меч коле с фрамули. Ки викнам шерпи да ми носят свар. Шмангичанът. Его, Балкаликус. Добре, стоя. Само ще дойде седмо. Мурмайка. Ева е нашата къща. Тук ки си къцкиме месец и пол, два, ки си къцкиме ракийка борвинки. Пипярки са добри, миле. Има от два страна мана ветър. Не, во, ще вличал вода и това фига. Па има някаква чифийка бе на страна, ки аз затворим, шо? Как да не ги затвориш на нещо, бе? Кой бе не ме затвори? Ти в мен ли? Защо ги чукаш? Теслата? Те За мах, не си кир ти баткът, не съм мислил. Виви и домата не се скъпали с това. Профи. Че ми сега да взимаме други с това. Шпирта слово, релативно. Така, нос там нас. Тук пак ли? Там. Виж, бе, ти
Имало някаква интелигенция в това. Така ли? Само за погрешна работи, ако користиш. Не влечи ти. Пушти го сега, пушти. Железната. Не, може да влечеш. Ва, колко години? 10 години. Има. Един век да го користиш. Патики. Само не влече. Стар шато, стар кол и аз почувах да старявам за малко. Добре, бързо се признае. Некои не признае. Ми не признавах до лани. Аби аз сега... Като почна малечките деца в Малта да ме викат чичи и си викам, що да правим сега, турмо Ваня, пепъл. пак трябва да отдалечо. Нищо да, не си кири, сега сам се правя. Той... Ще вид мен. Яко, не се сраму. Глуп да гнал тази страна. От коя са? Откъде тебе? От средината? Сигурно не, да. Мисля, да го тръгнах. Ти проверите. Профи. Дай с мен, бе. Сега си стоиш ти от мой. Не би бе. Често пък се разчита. Как ти кажи ви, директор? Куинта не е баш средана, али? Първ ден не е. Са, полек. Бурто. Синко, не вземаме въж за бурто, не ли? Няма да става своя канал. Йоп, чешмичка. Айде, бударе. Айде, мора вода, без вода леко. Тървенка, пък. Сирикчета, няма водичка да напълна. Бабичка да нарано, да напълна. Първ път, като дойдех пред 6 години, тоя камп не беше там, ние го направиме. И нормално, най-битно ни беше камп без вода не е камп, то е самоубийство. Джабе седиш. Първо нещо ни беше да бъркме вода. Я найдеме, ама това беше тип дупка никаква тече от ците страни. Вземаме, копаме. Каменя редиме, адзидаме и кладеме някой импровизирана, али 6 години още си стоя. Чешмичката се е импровизирана, а водата е камън ладна. Ще би кажал аз да ти пукнат за попияйки. Вътре степени има сега. Толкова. Едно 2 степена пред замръзнуване. Това не е фриждер. Там ги ладно работа. А ова ки бия за мияния. Ръци, мисура или чини, как би и кажали ви. Най-битно ще им усетано в планинта е това. Или си гладен, или ладно ти е. Трет проблем няма да найдеш. Освен акта сретна някоя мечката. Тия са двете работи, ще те засегат тук, ако си на планинта. Ладно и глад. Те, бе, не е толкова страшно. Над погорочката. По-гофо се иде и тук, бе.
Кой ги бе фриждер? Тая ли да? Фриждер това по-гнес да биде. По-гнесно не е гнесно, такива не гад. Нема гнесно нищо бе в планината. Това Ние право сме, да кажа. само ние сме гнесни. Тук до пукнатинто. Добре, стига, китече. Ма гледай, аз не гледам тук първо. Аз гледам, не си ки режим. Чарапето. И кълбойките дефинитивно. Антизми и антикържал. Вот е чешъл. Направен е от лимена кутия, самоправски, най-нормално. Керфи, шайки, како ще ги вика в Скопие. Наредени, закривани. И само факиш така. Влеват гранките измегю. И само зърната остана. И само направиш така. И после некои 10-15 пъта доновиш некоя гранкичка ще има. Да изпадна за защото чистенето ти би е много по-лесно. Ако не го правиш вън. И цяло време е това, тая репетиция. Как ходиш по полето и само гледаш нещо сино да те привлече. Как видувиш сина, некоя нюанса, знае там са они се крият. Ма да знае да биде такова зелено, ама да не са премеките въобще, ама какви тръгнеш на страна и яй ги се появат отдоздоле. Чат пак си изправиш кухнята, да не те свие на млади години. Това е много битен елемент в брането, зато е ва дупка. За да не ти биде смърт чистенето дома. 50% пак ги изкараш на коли си. Той ке бе много як момент. Ке видите бил кой как е усретни. Ще е сучеш ли фръкта муцката му е църна и за... Той е само от два. Как да не ядеш? Ви колко суви. Ама я понекога се дешава смърдули кадапни суних. Ау! Ау! Фу! Ау! Грозно! Али после се облажи и с боровинка. Знаеш колко е грозно! Ау! И са лоши дори. Чей запни. Уф. И аз първата година пред да дойдо и знаеш как ми викат, абе, горе ки береш, ам са не знам що да берам, как се бере, тека ги има, не знаах ни как изгледат. И не е ли ти всеко един младич, си бъркаш на интернет, да видиш що има, чичко Google, всеки ти ги обясни. Нема. Не може да ми обясни. И имаше там некой шосеалов двор от нели такви природни овон. И имаше един от кавадарци, от Кожуф е, от тази страна, кавадаречка страна, огромен. И от тази страна е Кожуф. И он ще брал. И 2-3 минути имаше снимка и то беше се. Така, защото аз мисля, в този момент, Войки бе много кул, бай за тия некои ще са коти мен ентузиасти, ще утро най-може ки сакат от вода да живеят, разбира. Он не се живее да, нели, да бидеш, ама каки израчуниш, я имаш тази 200 евро месечно плата за 2 месеца тук ще я изкажеш. Сега ти види. Боровинката има 3 стадиуми. Затова вая викме първа рък на вървот излеват. Вие са първите боровинки. Вие излеват некда краят на юли, некда до 10 август. После презреяват, ако не ги соберме, ги соберме. После това по-надолу излеват нови.
цветчиня, нови читалчиня. И то негде се дешава после 15, 16, там негде този период, после 15 август. И на исти от корен, аз сега го берам, после 15 дена кьомки имат по-доле боровинки. Таа викма втора ръка. И после веќе негде 15 септември, на исти от овој корен, ки има скроз по-доле други боровинки, таа викма трета ръка. Сега, например, да гледаш, вие корени нема. Тук градот Мајал ги шукапал. Како дир град, право пак е зърното доле и ги нема. Значи мораше тајни. И зависи и сезонта каква е. Ваа година е малко по-слаба, много град имше. Сукапана. От 15 до 20 кила бериш, која е слаба сезона. Ама има салам сезона пред 3-4 години. Мен стандартен беше от 30-40 кила да бериш. И сега нормално, т.е. зависи до твоята ограниченост, колко можеш да носиш на гърб. Все пак е терен ти от тази дупка да се дигнеш догоре. С тия боровинки на гърб. Али толкова е, от 20 до 30 кила преко сила. Ги берме во кофе и во борина, за да не се изгмечат во пластични. После тоа има откупувачи тука, што ги откупават. Ама како и сите трговци, што ги знаеме, сакат на чужди грд да заработат повеќе пари, а они да не работат много. И веќе 3 години е много ниска цента. Цента е от 6 занара до 80, максимум 90 да дојде. Ќе размислю малце, гравот е 180 занара. А боровинка, а има само тук, а нема на друго место. На 2000 метра, а има на Кожув, Пелистър, Шарпланин. И таа да ме мене некој за 6 занара. Така да понекогаш ги носиме доли в градот, ги продаваме по луѓето, они дават малко повеќе пари. Значи. Плюс зорте да свалиш доле трошок. Зорте да чистиш, много време за чистење. 20-30 кг можеш да ги чистиш цел ден. Има една друга сорта на боровинка. Таа е пак боровинка од иста фамилија, само она е види разликата што можеш да види. Това е баш боровинката и кога ќе ја стиснеш, она внутре е крв. И во сега извапцанто не е излеве каков саки сапун користи. Црвено ќе ти остане, дур не се изструги ковашт. А има една друга боровинка, пак е боровинка од иста фамилија. Они ја викат мечки на грозде, што е много грешка. Мечкито грозде е црвено и тоа е чај. И е иста таква е, само кога ќе ја стиснеш, внутре бел сок има. И нема никаков вкус, блюткава е. И понекогаш и много амешат со таа и најш ги залъжуват од купците, ама со право, пошто и од купцата за без пари саки да ме ја земе. И аз го имам право на тоа, му амешах со таа боровинка. Али кога ги носам во градот, мора да биде чиста боровинка. Сепак са индивидуални муштери, а од купците ги носат по фабрики и прават сок. И сега рачуни, тој сок вие што го пиете од продавницата во 1 кило, ја има толку, ја има 5 зрна помалку. Пошто од овие ќе направи сокот има боја црна, скоро црна е, не е ни бордо, црна боја е. А од продавницата кога ќе купи сок од боровинки е таа некоја розова боја добиват. Снегот кога ќе падне, он се задржува, некојаш и до мај се задржува. Улогта на снегот е му даве влага на боровинката и плюс а штита од градот. Кога врне град и ако има снег врз боровинката, а штита и не ја удира боровинката. И таму стане. А обично снегот се задржува најкасно, тие ги викме соспи. Некој дол у косина и там се задржува, се замрзна снег и там најкасно се разгледа. Е, таму има најмногу боровинки. Друго. Много интересно беше пред 3-4 години, има много боровинка. Той имаше един голем снег, много голем снег. Трая до скоро до край на май. И боровинката беше защитена с крос. И тук водел беше, се беше постелена с боровинка. Арно, ама са разчуяни с градот и почава много люги да идат. Имаш тук 400-500 люги, това беше мини село, тук беше хаос, така. Туристи, чуяси то ти пари много са ваги от боровинките и дойдат да берат. Арно, видеото не е баш толкова лесно. Мали сме дърва да забръгли. По-рано така им били ламбите на Борина. Коловто цървето се е смъртно.
ядеш. Оцет или не взема, миле, взема оцет, не. Болели там има една, вие две, три. Планински ръчок. Види го ти, дезен правя. Аз готово завърших, бъдете. Тук имаш перка со прстен црн патлиджан, бат. Убаво. Ай, колега, ваа година да би ептен, дупло от лани. Като ще го биде сладко един, но тогава биде сладко цял сезон. Нек биде. Хе-хе, само гледай да не претерме, ваа вечер до утре събали трябва да станува. Има време. Да ви има време, ама има и ръке. Ако. Я гледай, ще събори чашата. И сега да ме кя фърлиш, а? Ами тая, оградът, друга прецепция, и аз оградът кя фърлю. Ама тук я измиям. Тук се избие най-нормално. Предмет има друго значение тук и в оградът, човек. Не са фали нещо тук. Тук гюбрето е алат. Як да иш пепеларите колко яха? Така я фърлиш. От пащета. А ти знаеш, че тая отлание е тук. И още се користи за пепеля. Користа как? Има вегла. Сега има моменти, съм сретнал 30, айде да кажем, не са 30, 40 дена и всеки ден и 100-200 души ядат горе на планината и сега с един стар човек случайно се сретнаме там воен дол и ядме. И он си изкара конзерва сардина си яде, аз си изкарах конзерва пащета си ядам. И ти всеки един културен тип ще са саки планинто, в кесен цякладех конзервата, в ранцото и сега носам тука. Он го гледам ни 5, ни 6, айке разберам да е некоя млада дете ми, 6 годишен човек. А фърля, викам, шо правиш бе? Иво таков, нищо е, као изненадан, знаеш, от моят гест. И викам, да ставиш да вземеш, защото таки има драми тук сега, викам, се разправяме. Де бе дете? А викам, как де бе дете? Викам, човек, размисли, викам, логички. Ти си един от 200 души тук, шо са. Всеки ден си ти по една конзерва да фърлят, за 2 години ние тук нем да берем боровинки, береме и старо железо. I found my trail on Blueberry Hill. On Blueberry Hill. When I found you, the moon stood still on Blueberry Hill and lingered until my dreams came true. Полукнижевник съм, се запишах на компаративна книжевност в Скопия. Първа година изчистих, втора изчистих на пола и се запречках с... Аз имам таков пъргав темперамент. С една професорка и влизех някак под кошата с одинат и бир да не саки да ме пуще. 5-6 пъта ме съборя на един исти изпит и ми пукна филм. Викам, чао, си одам аз. Доста беше Скопия от мен. Пред това работих там в Скопия. Се и сваща по кафич, по тия амалски работи. Перална за коли, отдек да знам аз, все такви някои глупости. И си кажах, миле, тер дома, в асфалтната джунгла, не е за те. Си бегах дома, а аз отдавна мерах за по планинта, гъби, такви работали, боровинки, още не бех ни чуял стоят посока по реклама. И той един другар ще му учи гъби да берем, ще малечко, вика, ела, вика, ваа година, кой ми боровинки да берем. Викам, де бе. Ела, вика, много е яко. Горе, вика, там на планинта. Викам, че ми планина прифаким. Кам, вика, сега ще ми го обясня за два момент. И сега и аз дома да се спремам, да видим, да не одам гол бос. Айде найдех чешия лялат, стар 30 годишен, от дедо от него отина, он брал на времето. Викам, ке одам, ке пробвам, срекаш, ке ця пробвам.
Дойдех кут и забеля се погоди убава цена, убави боровинки, бая. И бех тук месец и пол и ми влиза чевията и бирдал, той виж няма самъртно. Кай да август се забравя, се остава. Обично са този процес за браене, събиране на плодове, мен ми почнува некде март. Той ще излядат първите пчурки. Смърчак. Тия са чудесни. Най-ловта и най-скъпа гъба. Ама не с погода всяка година. Ваа година не имаше за пари, ама имаше за дома. Ки дойде некде юни-юли, бера чай. Мада не съм бил аз, ама планирам от година да почна. И там било интересно, исто котиловой стил, само на место боровинки на голтоп си береш чай, планински чай. И как и дойде некде юли, они цветат май. Редко май да дойдам, ама съм бил еднъж-два пъти и то е чудесно. Ки ги видиш, имате никакви розови, накъй цървено цветови, исто ти боровинка, ама шупливи внътре. И постелени са. Само цвет. Са този цвет. И аз тук вие боровинки си го споих то от двете в едно. Одморът ми е работа. Са, не окажувам то ти не е тежко. Видете как се врагиш. Тежко е, цяло време си наведна. Ама мен не ми представя тежко, от ми е любов. Как се завъртам, само ги виждам поглед, как я виждам дошница, как я виждам порта. Забравяш и на жешкото, и на тежкото, и на змиите, и громакната мана, и такви некои работи. А некои люди го свакат, баш работа, ида тук, да изкарат пари. Ги разбирам. Не можеш ти с една работа да преживееш в Македония. Най-малко в Гевгелия. Има денове, кога не ти събере. Си брал 10-15 дена поред, ти пък ти сало ти едни боровинка, ки замижиш и ги гледаш, халцинираш от них. Само боровинки ти се гледат. Тия денове, кога не ти събере боровинки, а не ти съседов този кампот, няма нищо, как ще кажах, ни телевизор, ни радио. Ой ме гъби да берме. Печурки. Плюс, ки ти бакти си от пащети, конзерви 10 дена да ядеш, месища, не знам шо. И сега ме на лов по печурки. Случайно бех да берам дърва тук около кампота и много има един върган голем и готово ми се страсе сърцето. Без пълни кофи не се вракме, макар и... Абе, 2 кила да наберме, има за една скарова. Мале. Върган тие, за тия ще не знаят,
Една от най-сочните и Она е свинското меѓу гъбте. Боровинко Брай не знае да бие и монотонна работа. После 10 дена, знаеш, почина да ти издосада, сакаш малко да си промениш терен или планина си, знаеш, да ги мениш работата. Или капини, или върган. Яй го мите. Ай, върган бил да бере. Дек от тук, не от боровинки, бе. Дек беше, момничук. Има ли нещо, набра? Шо бе, Слава, дай да дзирне. Дай да ти дзирне, да видиме. Сега одман, и аз вършим плюс инспекции за тия ще берат зелена кютек. Ама ва е убава, зрела боровинка. Кръв зрела. Една зелена няма. Дзирни ми и там, ако нема се върне. Може и само два да найме, може само един. То ти е исто като замеделието, бате, коцка. Жити боровинката ти е сигурна, тая има секак, много. А с печурките е коцка. Все ще е бате от природата, все саки търпение, не можеш неднъж. Риби, гъби, боровинки. За все саки търпение. Аман бе, не ли ви са доста бе мебели? Ви измислия медиапан, ви измислия шпер плоча. Мориелко, до кога ки так дурата снема? Ива дед не бил роден, кога е изпаднало от земята. Епати... Люги. Не трябва да ги кажеш говеда или да ги навреди. Само кажи люги и той автоматски навреда за некой. Забилош. Седумдес, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 81 година. Мале, баба по-стара, човек. Как не им е срам. А има як момент, къй бръжве пърстенто, вътре временска машина нека. Колко е по-широк пърстънът, значи тя била влажна година, богата за него, много бързо растял. Тия тесничките, що са това, значи била много сушна година и зимата бил много ладен. И яко е сега, например, знаеш, мислям да го документираш, ако той някой идиот ще го сичал. И да знаеш колко година го сичал и сега ки си броиш. Да кажем, вай, ако предпоставям от 2016 е сечен, 2016, гледайте, 2015 не малко дълж, ама 2014 била богата, широка, значи имало дълж. И според това може да видиш колко имало дълж, колко било убава климата и така нататък. И може да броиш 80 години назад. Пред 80 години да знаеш каква била климата тази година. Това е исто така добър момент да го знаеш. Ама лош начин как да го дознаеш. Сега има на Кайшутка. Това е една населба, мини населба, ама тук моментално край нас, меѓу нас, Боровинко берачите, е най-големата населба. Там е от купувачите, има колиба, вечерта се събират люги тук, исто како кооперация насред село. Ке видите, има колибички, има двоица, троица со коњи, има един нивичка си сеял, преко пролета си сеял пататите, сега си има и пататки да си яде на рад. Баш ко ти некоја... Таква е, баш ко ти туристичка населба, само ще ова е работничка населба. Ти си са таму само за работа, не са само да уживат планината. 30 години има как идам от 100 точък. Точък до тук, до горе идеш. Алал да те. Пред някой ден бех, двете уши и гледаш. Там бех с точката. Алал да те, човек. Алал да те, за ова работа. Има преди 30 години как идам. А ти е вървавта тамо. Чак на вървавта го носам точката. Мъчам да го носам до тамо. А надоле е кейф. Надоле па кейф е така. Ландската година 80 кила боровинки му кълдех. От мала рупа? От мала рупа. Мале! И това не от мала рупа, него от вървот.
Алал да те, човек, Отвърво. алал да те. 77 рамни. Той е здрав живот. Цяла година аз взимам 39-та. Януар съм, 12 януар съм роден, значи цяла година, затова 77 викам Да, пълна. антером. Пълната. И па ќе пълним още малко, тя изпълним. Смрека и яджибарица. Смрека. Смрека Чак долу от смрека водом. То стръмно там. Чак долу от смрека водом. Оти най-първо зрея Доле. бурвинката, Там в смрека. смрека и мала рупа. Най-първо тамо. Ногите не можеш ни да береш, нищо. Първо им са пали оги, нормално, ладничко е веки, чим пак е слънцето, с него и температурата пак е около 10 степена. Сега на джемпер ми е ладно, а не па... Понекогаш и оги не може да те сгрее. И моментът е той, иде вечерта, палиме огинче, кладме тенджерата, отлучаме шоки ядме, дали фасули, лекя. Ето ти за жал не набраваме върган. Два път ки имахме върган, чао. Има пченки. За се има утешна награда. И дур се готвя манджата. Се прави салатата. Коляката точи тамо. Он за салата отговорен, сикаш. От манджи дори нещо почнуваме и да измисляме. Ако, например, при крайни са реквизитите, вземеш шо има се. Патати, кормит, пиперки, ориз. Ако найме некоя гъба и той ки оклайме в тенджерото, баш правиме коти, как е да босански лонац. Во има да горе 10 минути, колко и да са мокри дървата, го клавиш отдолу, не трябва ни книга, ни нищо. Има 10 минути да горе без престан. Во е Борина, баш, не знам, сигурно им те читал некоя стара книга македонска. Всекак имат го спомнено Борина сборът, во е то, деланкички отбор. Пълни с смола и како нафта горе. Манджата тук е много вкусно. Ако ти първо се прави с осмерак доле, например, ки гледаш на бързина да направиш, да се наядеш. А тук ти често си гладен, цяло време нели работме отма нагоре надоле. Дори да промашим на сол, навам там не са бунат. Убава име. Ще викат на добро бише, нема лоше помия. Мада, аз себе си салагам за релативно солиден кувър. Имам мерак да готвя. По-лани правиме заек, подвършник. То беше путер. Али мен, ако ме питаш, щета ваа година, вадан ще не найдем некой върган, че мен тия ми са най-вкусни. На камън, мале. Нема по-убав вкус от това. Колки ни се прияде благо, нема аерокрем сладко, клаваме от боровинки. Абе, още жешката ванката. И се излижа, бе. Изедано и веки нема нищо от него. Го излижа от скрос. Боя люлька, нека има там, нека има. Пари, нека загрее войчката. И бапнеме кормит, лук, пататичка. Абе, не бива манджи без кормит, не бива. Лук па най-малце. Аз като починах гъби да берам, той ще му се разбуди жалбата за готвеене. И покрай гъбта починах и даш да готваме друзи манджи. И септен мерах ми стана. Как си готвим аз? Чат пат се занесъл му в огън, знаеш, ми идат някой работи, ще съм ги читал. Ама най-често ми и да харам с някак, он ме е, що за... Он ме е моят фетиш. Чудесен човек, крайно интелигентен. Има он една... Не знам, аз имам много слаба мемория. Моите поеми ще си пишувам не и памто, най-искрено. Каже, некой ми ти не и пише, че им не и памтиш. Едноставно, това ми е слаба точка, меморията ми е слаба точка. Ама тая една песна ще имам прочитам от него, дори и на руски аз запамтих. Та ода, например, така. Аз мислям, там е круна на абсурдът. На улици вясял тигър. Я думал, и думал, куд на улици вясял тигър. В сято време вятър дунул. Я забравил, о чему думал.
Он ме е толкова отлепан, от и него го усекам най-близок некак, разбираш? Не би се кал да навлеявам в политики, в социоложки погледи, ама човек съм, разбираш, ма копки, сигурно вазва копки. И ситуацията, аз не, он как ще го опиша, каква била Русия и така, наки и други историски книги. Викомов наводници пошунели историята пишува победникът. Така да шо всаки он тоци напише. Арно, ама аз мислям, ако сакаш история да знаеш наистината, следа литературата. Тия са първите бунтовници, първите реални, как да ти обясням, прецепирачи на това некой си социоложки систем, зависи от кое време е пишува на това дело. И от кой най-нормално. Он, той ще го опиша, в тия неговите приказни. И аз го усекам близко, от ги доживявам аз тия абсурди. Всекой ден тук това една стиска грудка, как саиш кръстя Македония. Аз нощи два душата от се стъпила. Привитих, да. Чим уши от старт, от Сакумира. Шумо се лежи. И аз ще спя. Ай, добро утро! Кой си ви сутрин? Сега ги видно. Абе, зелен аз не бер. Това те е ясно. А кам по-нагоре е зелен. А отдека знаеш? Трябва да дойдем да видим. Отдека знаеш? Какво да знам, знам 3 август е, четвъртък.
Ава трактор да го фатите, бе. Ева, зелен се влил, модно. Там и вълк. Подължиме до колко е строцо, не сме били важни тук, не знаем. Айде, айде. Айде, чакай да ги разцепме, ей! Боровинката е добра за кръвта. В нея има много железо. Железото, нали, колко си дира е цървено. Когда джвърчиш, до толкова е буквална ситуацията. Цървена е с кров. Много железо има в нея. Витамини, B6, тия B комплексите ги има. Най-добра била листот. Листот чай за диабетичар. И слушам, случайно ще много го пия този чай. Ама исто и боровинката ги има сигурно тия състойки. Ти ще опия този чай и веки престанали инсулин да го користва. Нема кал от мина денавто. Все по-високо се качуваме. И усекме от това година. Слава ти биде. Това година слава ти биде. Нема, лани иди изпод 20 кг не беме, сега береш цял ден. Я до 15 стигне. Ама и нема и люги, ама нема люги ради боровинката. Не, че ти таки има боровинки. Абонки има, ама трябва много да шетиш. Не, ако ти ще беше по-рано. Това година слаба. Това година е най-мизерна. Най-мизерна. Еми, и аз мислям сега, предпоставям, от и пролета беше ладно и мразевта може ги има измързано цвето дори бил. Поше от град Ахсамани, всеки биде тук постелено, нема да боровинка да видиш. Нема, слава това година. Ама, мен ако ме питаш, ти поодиш дупло от лани ще си отдел и дупло ки береш и пат тук не ги бидеш. Скромен дечко съм аз и съм малце поминал. Ама знае не колко година да изтуря, да не можеш да ги носиш на гърба, да те скърша кичва. Витаминска бомба върга. Не, Иска бомба малини. тая калорична бомба върга. Я веке е 15-14 септември, веке помина сезонната боровинки. Нема я, ама пуста надаш. Не остави и тия 5-6 кила да ги наберме. Последните. Ама толкова нема, стварно нема веки боровинки, нема ни люги. Ай, по 2-3 на корен са. Толки по бермо ще садат време по 2-3 кила за дома да има. И после са пущиме гъби да берем. Върганите почина да излева. Това сезона беше
Много катастрофа. Катастрофално. Най-катастрофално. Дори той е стар човек, Дълтованчо, ако пам толкова точко, че го снимаваме, он вика, аз тук берам 3-40 години, вика, до сега такава година катастрофа не е имал. Много люк се жаля, ради той ще беше слаба цена. И ще немше много боровинки. Ама как и да е, пак харно поминава. За разлика от Ич. Що да правя, аз съм оптимист, не мога много църно да гледам на работа. Може и ти излъжим, ама от кутара около 2 година 300 до 400 кг най-много да им събера. Лани, тон. Нямаме бе домакине. Вижте, ми имам гъби. Таванка, така, аз за тим, че имам малки. Това е веќе крајта на сезонта и веќе листовто им са изпожълтяни, нормално е, есента фаќа горе много по-бързо. И как жнеиш, много листове пагат. Я видиш што се дешава, тук е хаос. Ама тие што са най-зрелите и най-убавте, пагат на дното, ако можеш да ги фатиш. И сато ѓубре излева тука на земја. Е сега, ако сакаш да видиш ептен влах, оти има по некоја зрела што пливе горе на површината, има влашки финти за тази работа. За да не можеш да ги фърлиш, тие ще са горе на дното. И взимиш со кръпта, че ги се натопе. Най-бо е да е памучна, ама само ментално таква има. Каква има? Таква. Факиш така да се налепат малци и после много нежно факиш кьошенцето. Боровинките са тежки, пагят. Листовто са лесни и се лепат на кръпта. Има некои, ще не знае два финта, ето видиш. Колко листови от тази страна, от тази страна. И после сам ги изтресваш. И после вода кръпта цяло време, сега може да ги помине на 10 на минути, вагяйки ги. Листавто отгоре шоса. И после ги взимаш боровинките и клавиш на някаква диско или някаква тацна глупост по-голема. И си търкалиш надолу зърно по зърно. За да ги изкараш другите листове, ще не са залепили на кръпта. Е, за това трябва много ръци. Я ти чисти боровинки за сладко. Гледайте как са чисти боровинки. Тук колко има? Има 100 грама. Поминава колко? 15 минути. Ами 30 кг на ден. Ми за 10 дена 300 кг. Не знам, направи ця математика. Аз не знам да се поцетвам. Само този момент ме е некак дурчисто. Ама това работа за жени, да би им искали, ама. Толкова сезона завърши. Толкова за вала година. Боровинки няма веке. Това е последен ден. На вола месец да ще ги спием. Харно, ама. Аз мислям от ки поминем ще един ден, два. За 2-3 дена ки дойме пак. Сите ви да ситне ги брием, ще ги гледате тук. Ние ки зачистим, а може да ги запалиме. Нема време вайн да палим. Ако не утре, унадън, паса качувам горе с 1 кило бензин. Има там дупка, буфнуваме се, ще е найлон книга харта изгоре. Се ще е конзервов една врекя, тегли, се доле ограва. И тук само да биде гранки, джилизина и найлон ще ни трябва за от година. Сале!
Fish were jumping and the curtain was high.